Ом, откъде ми мина? Шарп. О, грипин. О, ти българ, тя се българ. Аз обима, че не... Тихо е! Къв чорба врача. Уху! Аре, е, ако да пикне на... На много е, не де. О, бяга на носа. О, но... О, но... Иде, бе! Иди, бяга горе, запалено! Това му отзири салпа и едно. Това му стане 75, това не салпа му отзири прикрили. Къде му отзири? На томби. Уууу! Браво. О! Добре. Аааа, там... А, тук е, там тук е. А, тук е. Един е тук, отзаде. Добре. Айде, дайте, нямам време. Там е ще, да. Един тунел и другия там, за съмъците. Флащаха, ма, не виждам нищо. Лава, аре, писли! Засекаме флащаха, нищо не виждам. Айде, бе, а, просто... Човек тък му отиде ви гледам она флашката да питам. Всяко ме вкараха в очите. Трима ми убивам на едно живот, трима убивам. Пачка, майка. Де, не,